много плътен е този насип. И този насип е изключително че е плътен, за разлика от съвременните манярски насипи, които са много легки, даже има платини. И точно на това ниво, което там е малко различно, се открива голяма част от тези изхвърлени от гроба материали, които древните грабители не са приели за ценни. А това, че се е случило така, ни говори, че ние ги намираме тези пластини сравнително запазени добре и подредени на малка площ. Тоест, когато те са изхвърляли материала, тази ризница все още е била, тези пластини са били все още върху материята, върху които са пришити. Дали е било кожа или плат, не знаем. Така ризницата се изгражда върху една дреха, тя се пришива тези пластини. И по тази причина ние ги намираме подредени. Ако бяха ги разбили нашите съвременни маняри, ще да ги намерим на съвсем малки проценти. Те нямаше да го брат въобще на мен, защото те желязо не ги интересува. Така. Кой предполагате, че е погребан? Какъв човек? Със сигурност не е обикновен човек. Това е аристократ, който е можел да си позволи да се изгради толкова грижливо и толкова бих казал красиво да се изгради това съоръжение. Бил е изключително впечатляващ, когато е бил запазен. Надявам се да можем да го възстановим поне виртуално. Да възстановим цялата схема на украса. Защото аз, както ви казах, фрагменти тук там възстановявам горе-долу това как изглежда. Въпреки жестоките поражения от иманярските набези в стари времена и в съвремието, все пак може ли най-общо да кажете каква е стойността на находката? Аз очаквах, както говорихме на първата пресконференция, по-късен паметник. Оказва, че това е приятната изненада, приятната част на разкритието, че е много по-ранен и е свързан с, може би, най-блестящия период в историята на Израелското царство, времето на управлението на Петър I. Повечето открити гробове, 10 такива са открити до сега в България, са от този тип, са от това време, добре датирани са по находките, които са изключително пишни и богати. Вътре обикновено се откриват сребърни, бронзови съдове, импортна керамика, изключително красива, много богато въоръжение, много накити и когато се запази скелетите, често, например в Пловдивско се откриха златни нагръдници, интересни ризници и брони с детайли, от благородни детайли. Както и да е. Тук това вече отдавна е изчезнало и предполагам, че съвременните маняри, които са разбили стените от запад и изток, не са намерили нищо. Знаеме, че около село Текето има много могили и местните хора разказват и легенди. Вие предполагате ли, че този гроб е възможно да бъде част от цял погребален комплекс? По-скоро не. Смятам, че тези гробове са свързани с хора, които са владели определена територия. И техните, може би един некропол, родов некропол, да е съществувал от това време наблизо. Преди 17-18 години покойният Георги Китов разкопа след иманярска интервенция една могила в близост, който намери подобен гроб, който също беше разграбен. Той намери само кончана с стрели. Имаме само една такава стрела. Той намери над 100. И се запази дали дръжки, да я съхраняват в музея в Хасково. Иска да довърша, че защо е ценен паметник. Ценен е, защото казах 10 вече, има още много открива и придобрали и колегите Кисов, Пловдив открива, Калуяново такива. Но малко от тях броят се на пръсти, може би 2 или 3 са, които са с цветна щукатура украсени, като бих казал, че нашия е с най-богата украса и най-разнообразна. Благодаря ви.